Глава 45. Йосиф не можеше повече да се владее. Около него имаше твърде много хора и той извика: "Отстранете всички от тук." И никой не остана от тях там, когато Йосиф се разкри пред братята си. И така заплака, че се чуваше навън, чак до двореца. А Йосиф каза на братята си: "Аз съм Йосиф, как и баща ми." Но братята му бяха така смутени, че не можеха да му отговорят. И каза им Йосиф: "Хайде, елате до мене." И когато те се приближиха до него, той повтори: "Аз съм брат ви Йосиф, когото вие продадохте в Египет. Но сега не скърбете и не се укорявайте, че сте ме продали тук. Бог ме изпрати пред вас, за да спасе живота ви." Тъй като тази е едва втората година, откакто цари глад по земята, още 5 години няма нито да се оре, нито да се жъне. Бог ме изпрати пред вас, за да останете на земята и да бъде спасен животът ви чрез едно чудно избавление. И така, не вие ме изпратихте тука, а Бог. Той ме направи наставник на фараона и управител на дома му, господар на цялата египетска земя. Сега идете бързо при баща ми и му предайте моите думи. Бог ме постави управител на цял Египет. Не се бави и ела при мене. Ти ще живееш в земята Кесем и ще бъдеш близо до мене заедно с синовете и внуците си, с дребния и едрия добитък и цялото си имущество. И ще се грижа за тебе, за да не изпаднеш в нищета заедно с твоите близки и добитък, защото още 5 години ще има глад. И ето, вие и Вениамин виждате, че аз говоря с вас. Разкажете на баща ми за славата, която имам в Египет, и за всичко, което видяхте, и бързо го доведете тук." После прегърна брат си Вениамин и дълго плака. Вениамин също плака на рамото на Йосиф. И целува всичките си братя, и като ги прегръщаше, плачеше. А всичките искаха да говорят с него. Новината, че братята на Йосиф са пристигнали, дойде и до двореца, и фараонът и служителите му се зарадваха. Фараонът нареди на Йосиф какво да каже на братята си: "Натоварете животните си и вървете в ханаанската земя. Вземете оттам баща си и семействата си и елате при мене. А аз ще ви дам най-доброто от египетската земя и вие ще се храните от плодовете на тази земя. Кажи им още да вземат от египетската земя колесници за децата и жените си и да доведат баща си тук. И да не жалят за вещите си, защото аз ще им дам най-доброто от цялата египетска земя." Така постъпиха синовете на Израил. Йосиф им предостави колесници, както беше заповядал фараонът, и им даде още храна за път. На всеки от тях даде по 2 ката дрехи, а на Вениамин даде 300 сребърника и 5 ката дрехи. А на баща си изпрати 10 осела, натоварени с всичко най-добро от Египет, и 10 ослици, натоварени с жито, хляб и храна за обратния път на баща им. После изпрати братята си, като им поръча: "Не се карайте по пътя." И те тръгнаха от Египет и пристигнаха при баща си Яков в ханаанската земя. Съобщиха му: "Йосиф е жив и сега е управител на цялата египетска земя." Сърцето на Яков обаче не трепна, защото не им вярваше. Но когато му предадоха казаното от Йосиф и като видя колесниците, изпратени от него да го вземат, Яков се оживи. И каза Израил: "Стига ми това, че синът ми Йосиф е още жив. Искам да отида да го видя преди да умра."